Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа едно мое списание на Браво. Извинявам се, ако чувате някакъв шум, просто баба е пуснала чешмата, не знам защо, явно ми е нещо. И така ще започнем с най-старото ми. Имам само две списания, защото другите се ги изпогубих. Да. Само тези намерих. Ето го първото. Извинявам се, че тук е малко отрязано, но правих списание за куклите. Извинявам се. Така, ето, не може да фокусирам. С Дав Камерън. Отпред. Ако се чуете къде са ми плакатите, плакатите са на отсрещната страна. Не тази, другата. Така, тук с Бела Дор. Чарли Дебю, Джорджи Форест, Кит Браунс, Картер Дженкинс. И да. Рита Ора, вижте. Ето да видите, че не ви лъжа. Доста се е променила, знам. Опс. То е малко скъсано без това. Ще гледам по-набързо, защото вече стана една минута клипчето. Джейкоб Стоун. Така. Това е Михаила Павлова, която играе Рая в... Знаете са в един нощ. Ето го и Дани. Това е Шакира. Дав Камерън, ето я. Отново. Това е Виолета или просто Мартина Стоесел. Ето. Шон Мендес. Това е Power Rangers. Това е Бързи яростни, това ми е любимата страничка. Все пак любимия ми филм. Ето е Мия. Чакайте, тук го няма дом. Да. Ривълдал. И така, сега е време за другото списание. Ще гледам да съм малко по-бърза. Ето го и него. И от него е отрязано. Това са звездите от малки и сладки лъжкини. Луси, Ашли, Трой и Шей. Има плакат на тях. Това са звездите от Следваме Тита и Лина. И да, за Камерън Кабело всички знаят, че петата участничка в групата Fifth Harmony е Камила Кабело. И съответно тя е напуснала Fifth Harmony. Ще да кажа Little Mix. Обърках се. Това са с Ty Dolla Sign. Албумите, да. Ники Минаж. Така, тук. Къде са Тита? Това е Тита, това е Лина. Това не е Тита, това е Лина. Това е Тита. Ако някой не знае годините на Тита, тя е на 17. Или поне така пише в списанието. Това е Хорхе Бланко. Уху! Какви са плановете на Хорхе след Виолета? Не знам.